Понеже никой не си е намерил времето на пътя, сега ще ви направя резюме. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от ония цигари. Какви бяха? Мелник в 1 часа на обед. В най-кучешката жега съм поел кислород. И от тогава ейма. Майка ми видяла зор с голямата ми глава. Напъвала горката, запънат се държа за карантиите и вътре и отказвам да изляза. Ама няма назад, напуснах на майка ми таза. Още от първият ми дъх здравето ми се взе в майка ми. 37 градуса в стаята, 50 потен кървав и полузадушен в пъпната си връв си казах: Ари, кот тако, какъвто съм си такъв, нарекоха ме Владислав. Владея славата стръчно, странното е, че съм кръстен на дядо ми Вълчо. И точно каква е връзката ми е трудно да обяснявам, а най-вероятно било за да звучи по-така. Произлизам от род на потомствени алкохолици. Цирозата изпонадръжкала дедите ми до един и в старата семейна кооперация тема е била цената на гроздето и колко захар да вземат. Интелектуалният пробив осъществил баща ми на 5, когато техните го сварили да чете Хамлет. И всички в блока го гледали като изкопаемо нормално, щом основната им ценност бил казана с поп. Да от тогава сме интелектуалци. В ранното си детство съм страдал от липса на калци. Нашите са ме водили по всевъзможни кръжоти, по солфеж, рисуване, танци, частни уроци. Майка ми мечтала да стана човек на изкуството, ама аз пастун, в главата ми пространство пусто. Гьол, дай ми само топката да ритам. Футболист ще ставам с двата леви крака на артита. В първи клас, на празника на буквите, актьор. Първият ми публичен позор. И не знам, що в тая гавра с театралния пламък на мене отредиха да играя буквата Р малък. Да не се казвам и Владислав бе майна. Това не могат да го изговорят даже в Украйна. И е доста показателно, че във фотоалбума съм закачен с буквата, с която не почва никоя дума. Ей, аванс, казах братко. Образованието ми в същия дух продължи си гладко. В 8 клас шупих училищен рекорд късмет за най-много двойки по един и същи предмет. Така разбрах, че няма с вода пресна. И една вечер една мисъл в темето ма тресна. Викам си така и така, няма да ходя в алма матер. Нищо не взема пък да стана рапер. И станах рапер и половина. Раперите ги пише още в Библията. Да. Йо, чудо! Светлина в моя живот. Преквалифицирах личността си в гангстера Керанов. Направих песен за престъпността в Стара Загора. Смятай какъв идиот, направо не знам как съм живял сред хора. А пък Стара Загора, то се отнася до престъпността. В родината ни е едно от най-спокойните места. И затова има статистика, но аз съм се смел и тая статистика явно пък не съм е бил чел. Пряко ръци от тогава няма да споделя, защото измета още носи се безсмъртната творба на един изстрадал от превратностите на живота мафиот. 14 годишен турбоидиот. И почнах да ги раждам едни змии и гущери. На сцена излизах с едни тънки излъщени. Абе рапърта трънкам, за мене просто няма рамка. Всичките по домова книга ги пуках на мамка. Рап кариерата ми, както сещаш се отлично, придоби изражение леко апокалиптично. И слава Богу, че баща ми не го тресна инфаркта от моите поетични напани. Изящникът едра шарка, защото колегите му изнета ги намираха и му ги цитираха, и ми се присмиваха, и го депресираха, и от смях умираха. Но гаврите странно защо пък мен ме мотивираха. Противно на всички прогнози извадих късмет и ме приеха да следвам в елитен университет. И някак обстановката в къщи се по-успокои. Как ме изпрана наука е трудно да се обясни, но еймана, вече съм една софийска хаймана. Горе-долу съм сакала си на 21. Мъча се да ви се впиша в полезрението. Винаги готов да ви вгорчавам настроение. При нужда, евентуално. Ай, няма да пукам в тая песен. Ще запазим способност.